Дами и господа, ли в Reigns Her Majesty. Това е една игра, която вие можете да играете а, на компютър, можете да играете на мобилно устройство. Има един спонсориран линк в, в, в информацията, който можете да цъкнете и си е свалите, ако искате. А, в Steam мисля, че е 2 евро в, а, на мобилно устройство. Не знам колко е. А, но това представля е игра, сега ще ви обясня на бързо. това на кратко и по-просто казано е тел-тел игра. Избирате, дава ви някакви опции, примерно, и си избирате една. Опции, нали, за какво да правите и какво да се случи. И от тази опция, която си изберете, зависи вече какво се случи. Има няколко възможни неща. А, тук уловката е, че имаме етия тук четирите по-важни неща, което първото е то кръст, което символизира църквата, второто символизира там народа и хората, които уж управляваме, защото ние сме кралица, аз съм кралица. А, третото е армия и четвъртото е пари. И тия четирите неща трябва да ги следим, да бъдат балансирани. Не може, примерно, целият ни фокус да е върху църквата или върху армия или върху пари или върху каквото и да е. А дори неща да ги изоставим, защото то, по този начин всичко се разрушава и, и губим един играта. Тия четирите неща трябва да си балансирани и да са по-еднакво, нали? значение. <свят> По еднаква важност, така да кажем. А, и още зато това е играта Даваме ви някакви опции, вие си избирате една от тези опции и според това какво си изберете, вече нали, следва следващото нещо. А, това е, мисля, че. Това е първото мисля, че тук е туториал, така че сега ще го минем. А, ще се опитам да превеждам колкото мога повече, обаче е, ще ми е трудно, защото <сък> на момента го чета и докато се сета за както и да е българската дума и така нататък. Но, така, това първото е туториал. Каква невероятна сватба? Как, си, как какво е усещането да бъдеш кралица? Ме питат, защото нали, аз съм кралица. И, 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 ми усещането е готино, да я знам. Кралица съм, чакай. Грейт. А, това е някакъв нов език. <съща> ще свикнеш, ми казва той. Майка ми успя да свикне. И ще имаш ето комтест или е си кой уретия, е за да ме те тренира. той ще ме тренира да бъда най-хубавата кралица на света. Ще го видим по-късно, добре, както и да е. Така. Това ли е? Ага, комтеса, Комтес уреди тази ще ни тренира да бъдем кралица. За мен ще бъде чест да ме наричаш майка. Иска да я наричам майка, но тя не ми е майка, така че няма да те наричам майка. А, а, або, йо, йо, йо. И, защо? звучат се говорят китайски. Разбира се. Просто Комтес мари върши работа. За мен е чест и привилегия да ти науча как да балансираш живота. Ето, нали? Това е балансиране. Трябва да балансираме тези четирите неща. Добре, добре, се това е както е, не ми пука. А... О, така ето тук ми казва, нали, че а, тие неща трябва са балансирани, бла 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 бла, това е на кога пука, това вече го обясних. Така. А, сега. Оставяме да си да взема първото решение като кралица. Първото решение е. Тук ме пита да вярвам в Господ. Един вид това за църквата, ама не. Не, не, не. не съм много вярващ, така че съжалявам. Питат ме дали роклята ми да бъде златна или някаква посна. И сега, зависи какво ще избера, ако да бъде златна или посна а, uh, това тук ще се намали и ще се увеличи. Uh, а, понеже ние сме гадни или искаме злато. Б <реже> парите ни паднаха, обаче в пък се качи. Така, тук uh, да изглеждам по-неприветливиш или да изглеждам по преветливиш, uh, се това, това няма никакво значение. Uh, I simply can't a scandalous queen. Аз съм скандална кралица да остане на трона. Ха, не мога да... Защо? Какво? Ай, изгориха ме! О, това ще църквата ми падна! Ай! А -о. Намериха ма виновни за... за такова witchcraft. Как беше български бе? За вещерство. Аз съм вещер. Аз съм вещица! Айде, опекоха ма жив. Три години и замина. Кралицата е мъртва. Вау, много бързо приключи курса. Добре, това беше е туториал да видите как се умира. Ако сте алчни гадини, <рълък> умирате в ужасни мъки. А, ако не сте, не умирате. Сега обаче какво става? Моменто мори. Айде, ще има мори. Iris died fabulously. For Forever. An icon to the disability. Така, така. Оре, този път не трябва да предсакваме дестата. Тук що имах кошмар. И Господ не беше истински. Разтреперах се. Ще се трябва да се молим. А. Добре, чай са, ако, ако, му кажа, че не трябва да се молим, това ще падне. А ако му кажа, че трябва да се молим, ти неща ще... Добре, добре, както и да е. Ами ще се помолим, малко айде пък това. А понеже избрах да се моля, т.е. да бъда там пити на Божен, <съща> <съща> това ми намали тук армията. Което означава, че когато сме много на Божни, някой е защита кръсто, така че а, трябва да решим всякакво правим. Защо си ми в стаята, ай добре, ясно, разбрах, ако сме твърде наблъжни е лошо, така че това сега се дигна малко. А, поне новата кралица, добре, така, аз да, съм новата кралица, да, а, ш, нека ти покажа как мога да се кланям, ето почвам, keep going, please don't, сега да го накараме да се поклони, дали. Не, не, поклони се пък малко. Това ще падне. Буш, да. а, харесва ми да съм с лицето надолу. Аха. Окей. Okay. Добре. А, мерси. Скучно. А, мерси. Аре, няма да бъдем нещастници. Миризмата на пръст е във въздуха. Месото е в сърцето ми. What? Uh, do you dear? What about me? Go, go. Ok. Да, това се... А, добре. Добре. Кралица е моя. Кралят е бил ранен на ловът. Uh -oh. Кралят не е бил ранен. Не ми пука. Кой е отговорен? Кой? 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 Казвай е веднага. Uh, Добре, а, този ловец е призван тук да обяснява, що кралят ни е ранен. Колко каза? А, за мен е чест да бъде представен кралице. Добре, а, тишина ми мерси. Добре, сега, ако бъда гадна, гаден с него, това ще падне, обаче това ще се дигне. Нали така? Да, това ще падне. А, добре. Ой! о о Добре, обърка го. Както е, нищо не е станало. Да, милейди. Кранът ще бъде добре. Добре, така. А, така, така. Ето не ехи Добре, нищо не е начин на карара. Това не е комплимент, ха-ха. Окей, -ха. okay. щом краля е добре, всички са добре. А... Uh, погриж... Ние се грижим за разтегнатия мускул на краля. И той скоро ще се върне в обичайната си форма. Браво на него. Вече сме в пета година. Той път оцеляхме повече от преди малко. Да uh, The country folk are simple... ...hitness... ...and superstitious. They think red things mean bad omen. Какво Well, oh, stupid, I see. Okay. Oh. Получихме тежък ачимент, между другото в играта има доста и, защото властвахме над кралството 5 години тук, ще получихме ачимент. А, обаче това тук армията ни паре трябва да направи нещо по въпроса. Which emblem you will choose for your embroidery lady? Oh, трябва да си изберем емблема. The sort of royalty or the floor of mercy? Аха. То по-скоро е мечът на царството или цветето на милостта. Милосърдието, по-скоро. Да изберем меч. Мечът звучи яко. Всъщност, да, не. Ако изберем меч, ще се прецакам с армията. <плес> Тос, това ставам <имам> предвид. <сък> Добре, църквата има план за тази земя кралицата подкрепа този план. Нека имаме добра връзка. А, какво получавам аз? Какво получавам аз? Църквата вече ме мрази. Трудно е да избереш между семейство и управление. Моя б... братовчет е обвинен от изток. Ще да го изоставя или не? не бърто че сета да го изоставя или не? Ами... Не... Добре. Горе да се справихме тук. Трябва да носиш зелена рокля на публични места ваше височество. Хм. Полкът на... Като носим червено... Хубаво. Ой! Ваше височество ви покани на нашия банкет. Ще има дуели. Какво ще направиш? Ами... Ти кажи. А... Стражите на царя ще ни пазят. А... Добре, света. Do you tend your horse with soft glove or with a firm whip? Та ме пита с какво си... Какво си чеша коня? Мека ръкавица или фърм към шик? Мекичко? Uh, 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 така, often the people dislike rootlessness на хората, ни харесва грубото. Окей. Okay. I know what I'm doing. I see. Хубаво, аре. Бъдете щастливи! Пораснах на запад. По... Имаш ли възможност да експериментираш? С какво имах да експериментирам? With spices? Да експериментирам с различни вкусове. Та игра започва да... Идвам от земята на вкусовете. Окей. Okay. Какво се опитваш да ми кажеш? Мерси, чао. ой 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 Църквата умря. Uh, hmm. Кардинала има високи очаквания за нашето такова господство. Не, не ми е удобно да питам. Може ли да носиш по. Непровокиращи рокли. Никога. О Това тук ще. Оо. Май мача, приключи. Тук, ще ми направиха, забележка, че съм била много разголена кралица. <laughs> Не мога да позволя да имаме скандал на кралица. <laughs> oh. Добре. Ама аз... Айде Добре да ще се облича, какво толкова? Бре, какъв е този свят, дето живеем? Човек да се... Облича някаква рокле, ни харесва... Айде на огъня. Добре да ще... Ни харесва, че... Не съм боже, на огъня. Тая рокля не ми харесва, на огъня. Мигаш неправилно, на огъня. Ето за това по това време никой не е бил щастлив. Или може би са били пък щастливи, защото просто си решават проблемите супер лесно. Нямам никаква идея. Но успях да стигна до 14 години господство, като а, разголена кралица. Игричката е забавна, но както виждате, трябва да разбирате поне някакъв английски, за да може да сванете горе да какво се случва но, както казах, има спонсориран линк до описанието. Ако искате, може да си изтеглите. Ако не искате, може да не си изтеглите. Няма значение. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в следващия клип. Довиждане. Бъртас. Бъртас.